Хей! Здравейте, приятели! Понеделник, 8 часа. Вие сте с предаването Питей Крис. Фейсбук предаването, епизод 12. Любимото число 12. И противно на доста хора, този формат е изключително гледан, изключително голям интерес има на него. В самото начало, това си говорим днес с екипа, в самото начало имаше много противоречиви мнения, дали ще се харесва този формат, дали ще има достатъчно гледания, хора, които да се ангажират, хора, които да задават въпроси, дали изобщо потребителите на ВАК автомобилите имат въпроси, дали това е нещо, което ще вълнува аудиторията. 12 епизода по-късно това нещо е вече факт, това нещо е една поредица, която правя за вас. Както знаете, всеки понеделник отделям от своето време, от личното си време, за да мога да отговарям на вашите въпроси, които имате свързани с автомобилите от ВАК групата. Без значение дали сте на ниво потребител или сте на ниво механик, човека, който поддържа тези автомобили. Изчакваме залата да се напълни и през това време ползвам момента, за да поразсъждавам малко на една тема, която лично за мен си доказвам за пореден път колко са важни хората в екипа и това да работиш с хора, които наистина си заслужават, хора, които наистина са за там. И не само в екипа, ами в всяка ежедневна задача, която не зависи от нас самите. Какво имам предвид? Имам предвид, че ето сега мога да дам пример. Превеждаме супер много продукти, които са от немски и сега ги взимаме, правим ги на български, адаптираме ги според българския пазар и съответно пък вече те ще пълнят нашия онлайн магазин, който ще стартира съвсем скоро. Това нещо го правим от 6-7-8 месеца. До сега бяхме на стратегията, взимаме хора, които превеждат продуктите, правят ги смислени на български език, максимално адаптирани и ги качват в магазина. Това, което разбрах е, че тотално не сме работили по правилния начин, сме си губили и времето, и средствата, и така нататък. Докато не срещнах просто хората, които правят това нещо на стероиди и те превеждат за компании като Samsung, като Apple, като Sony и така нататък, много, много големи компании. И истината е, че почти няма човешки фактор в нещата. Истината е, че това са компании, които са с изградени структури и съответно фирмата, която намерихме, хората, които намерихме, те имат така наречените софтуери, които обработват тази цялата информация, синтезират я на български език, адаптират я след това и директно отива в магазина. Това нещо е една схема, една машина, която работи и съответно нещата стават не два пъти, не 20 пъти по-бързо, ами може би 200 пъти по-бързо. Така че е много важно с кои точно хора работите, много е важно с какви хора се заобикаляте и дали те са най-адекватни за работата, която имате. Така че винаги се оглеждайте около вас, какви хора има, на кой разчитате за задачите, които имате да свършите. И наскоро, както някои от вас знаят, обнови се голяма част от екипа. Едни хора си тръгнаха, за да дойдат нови хора, които са в пъти
по-адекватни. Защо? Защото мисията, нещото, цялото нещо постоянно расте. И когато хората вътре не растат, те почват да са онзи човек, който каруцата се движи и човека просто си е подал един крак и постоянно спира тази каруца. Затова е много важно хората вътре, хората в цялото да се развиват заедно с него. И доста хора виждам, че правят грешката, когато са си тръгнали с едни хора, те не искат да ги пускат, искат с тях да са си, ако може, през целия път, през целия процес да преминават и буквално нещата се случат само с едни и същи хора. Въпросът е, че така обикновено всичко върви назад. Има единици от хората, с които обикновено започваме, които ще вървят с нас през целия път. Супер адекватно се сменят и супер добре се получават, когато идват по-адекватни хора, които вече знаят цялата идея на нещо, което се прави и съответно имат свежи идеи, опитват се да го доразвият, опитват се да дадат най-доброто от себе си. Това са хора, които са с нечовешко желание да се получават нещата. Това са хора, които обикновено дават супер много, за да са на място, където наистина им харесва. Така че моят съвет е, заобикаляйте се с хора, които наистина си заслужават да делите с тях това, което правите. Наистина си заслужават да им давате доверието за задачите, които имат да се свършат и така нататък. Докато разсъждавам, само ще рефрешна Facebook страницата, за да видим. През това време напомням вашите въпроси. Задавайте, аз съм тук за вас, така че не си губете времето, задавайте вашите въпроси. Така. Да видим тази вечер кой ще каже добър вечер. Facebook. Почти рефрешнахме. Така. Тази вечер сме изключително малко хора. Геннади Минков. Добър вечер. Привет, Геннади. Радвам се, че сме заедно. Да видим кой ще е втория, който се престраши да каже добър вечер. Втория, който ще каже аз съм тук и ще зададе своя въпрос. Така, виждаме вече, че има някакви въпроси. Така, Ивайло. Така, Ивайло. Пита. Здравей, Крис. Привет, Иво. Обясни как се разбира дали има проблемни дюзи. Става въпрос за бензиновите FSI дюзи. Така. Иво, това, което може да се направи е изключително елементарен тест. Тест, който не изисква супер много ресурси и може да се направи в един малко по-добре оборудван сервис от нормалното. Как се тестват бензиновите дюзи, като изключиме всички стендове, работи, неща, които са от така по-хай левел.
ефеси и дюзите от този тип имат едно свойство, което се нарича така нареченото продължаване на пускане на гориво след като въпросната дюза трябва да е затворила, т.е. нейният цикъл е приключил. Това нещо съответно се отразява и на маслото, дига се неговото количество и така нататък. Второто нещо, от което страдат конкретните дюзи, е липса на достатъчно разпрашаване. Двете неща могат да се видят по много елементарен начин. Това, което трябва да се направи, е просто да се демонтират запалителните свещи и да се бръкне в цилиндъра с камера, но не с тези камери, които са от OLX, от Facebook за по 20 лева и се връзват към твоя iPhone или пък Android и така нататък. Не от този тип камери. Този тип камери обикновено най-много може да те излъжат или пък ти да си наставиш някакви грешни стойности, грешна информация и така нататък. Така че по-скоро ти трябва малко по-висок клас камера. Бърка се в цилиндъра, взел си другарче, което да върти вътре и се гледа какво се случва във всеки един цилиндър. Тоест, гледа се има ли достатъчно разпрашаване, гледа се след като затвори конкретната дюза, дали продължава да се стича гориво в цилиндъра. Обикновено, когато сравниш между 4-те дюзи или 3-те, зависи какъв е мотора, ще можеш да направиш базова представа как трябва да работят тези дюзи. Ще можеш да си изградиш една представа, чрез която да правиш сравнения дали съответно конкретните дюзи са здрави или не. Общо взето не съм виждал вариант, в който да се повредят и 3-те или 4-те дюзи, или и 6-те, или 8-те, или 10-те. Така че общо взето ще имате база за сравнение. Другия вариант за тест на тези дюзи е вадят се от мотора и от едната страна си закачени все още за рело, от другата страна обаче не пръскат в цилиндъра, ами пръскат в така наречените измервателни колби. Това са едни колби, в които се поставя дюзата, това е прозрачна колба, съответно един твой другар, приятел, колега върти вътре, все едно ще пали. И когато са изпълнени някакви условия, като изключване на допълнителни неща, като бобини и така нататък, това са процедури, които може да се проверят в сервизните ръководства, се гледа какво се случва в всяка една кола. Обикновено също много важен фактор е за някакъв тайминг, примерно от 15 или 40 секунди, какво количество пълни конкретната дюза в колбата. Доста често, ако има проблеми с тези дюзи, това е начина да се диагностицира, това е най-правилният начин. Лично ние почти винаги, ако се съмняваме в дюзи, вадиме целия рел заедно с дюзите и поставяме тези колби. Има, както казах, процедури, движиме се по процедурата и се вижда. Ако има разлика в количеството гориво, то се вижда. Ако има незатваряне на конкретна дюза, то се вижда. Така че, общо взето, това са отправните точки, които може да направите в условията на малко по-добър сервиз.
А следващото нещо е просто на добър изпитателен стенд. Стенд, който наистина да върши работа и да може да провери конкретните дюзи. Така, надявам се, че съм отговорил на въпросите. Здравей, Крис! Би ли дал мнение за покупка на A4 B8 3.2 FSI на около 200 000 км? Има ли някакви скъпи ремонти, като се очакват естествено? Така, които се очакват естествено. Ами, не знам дали тези 200 000 км са реални, Иване, но това, което има на около 200 000 км е така наречения чек на верижно задвижване. Обикновено след този чек се установява, че ти трябват и вериги в доста голям процент от случаите. Така че общо взето първото и най-основно нещо, което трябва да си предвидиш в бюджета за покупка, е обслужването на верижно задвижване. Тоест, ако тази кола струва, например, 20 000 лева, ти трябва да си предвидиш поне още няколко хиляди лева отгоре, които са за обслужване на верижно задвижване. То може да е обслужено, но пък може и да не е. Така че това не трябва да е фактор, който да те изненада. Другото нещо, което го има като типичен проблем на този мотор, е така наречения теч от капаци на валове. Това не са капаци на клапани, това е главата е разделена на две части. Между тях са разпределителните валове. Това, което се получава, че доста често протича между капака и главата и съответно пък олива целия V-образ надолу и се получават едни неприятни течове. За това нещо обикновено се разглавя доста, разглавя се и част от верижното задвижване, така че това нещо може също да е доста голям проблем в конкретния момент, проблем, който да струва значителна сума като инвестиция след инвестицията за покупка. Друго нещо, което мога да ти кажа, е имай предвид, че този тип мотори за смяна на обикновени консумативи като термостат и така нататък се сваля колектора, покрай колектора се почистват рънове. Знаеш, тези мотори правят така наречените карбонови нагари. Какво още? Имат си своите недостатъци с горивните помпи, зависи коя година е. Другото нещо, което също е изключително често срещан проблем при тези мотори, е вакуум помпата, която протича от челния капак, съответно олива мотора надолу, тече масло върху ремъците и оттам вече се получават неприятни проблеми, които довеждат до неприятни разходи. И още много неща, които се наблюдават при този мотор. Изключително важно е да намериш някой, който е адекватен и знае за какво става въпрос с този мотор, знае как трябва да се получават нещата и така нататък, защото тези мотори имат своите проблеми и с вариаторни колела и доста често може да се окаже, че те очаква след покупката един доста значителен ремонт, така че моят съвет е просто намери човек, който
човек или сервис и така нататък, който е достатъчно адекватен. Адекватен, за да може да диагностицира не само мотора по колата, защото тази кола не е единствено изградена от мотор. Тази кола е изградена от много други агрегати, детайли, много неща, които за от 2008 и 2009 година насам, т.е. 10 години, са преминали през ръцете на някакви хора, хора, които са най-малкото обслужвали тази кола, така че общо взето трябва да се прегледа внимателно, така че това е което мога да ти дам за тази кола и този мотор. Силно ме съмнява, че е на 200 000 км, но може, възможно е. Гледайте добре за кутията, гледайте какво се случва там. И така, общо взето, това са нещата. Надявам се, че съм ти бил полезен. Ако имаш пък някакви въпроси, задай ги отдолу. А пък ползвам момента, задавайте ми въпроси. Аз съм тук за вас. Няма глупави въпроси. Има хора, които предпочитат да не питат, съответно да си удължат чудгенката, питането и така нататък. Както е казал Конфуций, няма глупав въпрос. Има хора, които не питат. Така че, общо взето, питайте. Така. Боян, здравей, Крис. Може ли мнение за А4 двойка турбо 2012 година? Бояне, привет. Двойка турбо 2012 година. Изключително приятен за каране двигател. Доста често в града не може да се направи разлика с 3-литровия TDI мотор. Доста често си говоря с клиенти и тук някой ще каже: е, даде, ама тройката си е тройка и тя си е V6 и как можеш, Криза, да го сравнява с 4-цилиндровите мотори? Ами, истината е, че в града потенциала на V6 се използва едва на 20%, и този потенциал съответно много добре го покриват мотори като двойка TFSI. Съответно, пък оттам вече идва и мнението на клиентите, че е доста приятен за каране, че доста добре върви и съответно не харчи като 6-цилиндров мотор. Има си своите проблеми, главно с харченето на масло. Това е проблем, който е в световен мащаб. Имат си своите проблеми с буталата. Оттам нататък вече тази пътека е отъпкана, така че няма нещо, което да е притеснително. Друго като проблеми, имат си своите проблеми и с филтри за картена вентилация, имат си проблеми с горивни помпи, имат си проблеми и с доста от компонентите по верижното задвижване, като вземем предвид обтегача, верижното задвижване. Така, ще вземем само един учебник тук. За този мотор съм описал в учебника за ремъчно и верижно задвижване. Така, ето тук е верижното задвижване. Ето тук имаме един обтегач, който в първите години прави проблем. Тоест, така е направен дизайнът, че при износването му доста често се получава, че по време на работата на мотора съответно обтегача се свива и
веригата е много лесно да прескочи някой друг зъб или по време на напалене. Другото нещо по верижното задвижване е ето това вариаторно колело. Доста често имаме проблеми и с него, така че общо взето той е полувариатор, който съответно е иновативен за този мотор. Имаме някакви проблеми с него, доста често се чува тракане при работа на мотора и така нататък. Проблемите идват от тук. Има си своите проблеми, така че хубаво е, отново стигаме до момента, в който ето го тук двата варианта на обтегач. Съответно подобрения и предния вариант, който изпускаше. И тук стигаме отново до момента, в който е необходимо да има някой, който наистина знае за какво става дума. Зависи от годината. Имаме така наречената Audi Valve Lift System, която е променливото газоразпределение на изпускателния вал. Оттам вече също се наблюдават различни симптоми, проблеми и така нататък. Имаме драми с турбината в някои години. Така че, общо взето, това е. Ето тук съм описал и малко конкретни истории и това, което се случва с изпускането на обтегача. Написал съм как може да се диагностицира, написал съм какви са също и пропуските на колеги, защото доста често демпферната шайба не се стяга както трябва и съответно в процеса на работа просто се развива централния болт, който я държи и мазалото е на лице. Така. Надявам се, че съм ти бил достатъчно полезен. Добър вечер и добро настроение. Добър вечер, Крис, казва Борис. Така. Така. Търса някой стойностен въпрос. Така. Тук имаме. Така. Здравей, Крис, не е за Audi A3 1.6 FSI 85 кВт BLF. Поздрав. Този мотор е създаден на базата на двойка FSI мотора, който е по-големия му брат, така да го кажа. Горе-долу имат сходни проблеми, сходни дефекти, така че общо взето те си страдат от пукане на пластмасовите колектори, страдат от различни симптоми. Дроселата клапа е много зле разположена там, имат си проблеми с зацапване от картерната вентилация. Какво още за този мотор? В по-ранните му години беше с партиите, с запалителните бобини, които ги слагаха на тройка бензин. Съответно имаше доста проблеми с запалителни бобини. Какво друго да ти кажа за този мотор? Изключително според мен
безмислен мотор, тъй като не знам, аз лично не намирам смисъл в тези мотори. Той е малко като мотора 1.8 турбо и 1.8 125 коня, дето те са еднакви, ама единия е по-хубавия и по-предпочитания, защото има примерно турбина, ама те пък 25 коня ги делят, ама единия е по-икономичен, ама пък там са му сложили една бобина, дето там отговаря за всичките цилиндри и то като се скапе тази бобина и ти става лошо и тази икономия става по 3, после я покриваш и така нататък. Малко за мен този мотор е... Не намирам смисъл от него, така че може би така. Надявам се, че съм ти отговорил на въпроса. Борис пита: здравей, Крис, би ли казал твоето мнение за чип тунинг на Volkswagen Passat CC 1.8 160 коня TSI мотор? Борис, това, което мога да ти кажа, е не моето мнение, а статистиката, която имаме за колите, които идват при нас, колите, които са преминали през някаква процедура, тип чип тунинг, тип някой тук ще я пипнеме малко, сега ще тръгне тази кола, не знам си какво, ще станат нещата, тя ще стане самолет. Истината е, че тази кола никога, никога няма да стане самолет, никога няма да върви така както ти си иска, никога няма да е това, което очакваш. Повечето коли, които идват при нас и за съжаление повечето собственици на такива автомобили, те са минали някъде, някой ме е говорил суперлативи, са тая кола тук като я пипнеме малко, тя литва и вече кара съвсем друга кола и още по-важното е, че тя ще стане по-икономична и те от завода не са изчислили и тук нещата ще станат по най-добрия начин. Да, не само, че после се започва, периферията не работи както трябва, сместа не е както трябва, ще махаме други детайли, които пречат на чипа, компоненти от мотора и така нататък. Почва да светат едни чекове, почва да се хвърлят някакви грешки, които са без кодове и така нататък. И никой не знае какво е на тази кола, почват се едни прекъсвания, почват се неща, които водят клиентите до едно ходене по мъките, едно обикаляне по сервизите и общо взето аз не знам къде са плюсовете на това нещо, когато се тегли чертата. Единственото, което е голямо и е плюс в ситуацията, са обещанията на хората, които извършват тези услуги. Нямам нищо против, не познавам такива хора, виждам само работата им, но знам едно категорично нещо, че когато искате да правите такова нещо, обикновено фирмите, които са на световно ниво, фирмите, които се занимават само с това нещо, фирмите, които са експанднали своята услуга, т.е. взели със своята услуга и са я продали в множество пазари, т.е. в почти цяла Европа, в Щатите и така нататък. Общо взето, това са фирмите, които има най-вероятно защо да продават такива неща и обикновено това са фирми, които са с договори към завода производител, това са фирми, които ползват ноу-хау на завода производител, това са фирми, които знаят къде, какво може да се промени, как да го променят, дали ще е с софтуер, дали ще е с хардуер, който е допълнително, фирми, които обикновено запазват гаранцията на автомобила, ако той има такава и така нататък. За съжаление в България няма такива фирми.
Не се сещам и за фирма, която да си е експаннала услугите в други пазари, фирма, която да е масово известна в целия свят, както е примерно, ако се сетиме за Mercedes, Brabus, Loringer и така нататък, както съответно MTM за Audi, Volkswagen групата и така нататък. Всяка марка си има така наречените доверени фирми, които им е дала ноу-хава и те вече работят спрямо това, преценяват за конкретния модел какво е необходимо, какво може да се направи, какво може да се доработи, какъв запас са ограничили производителите заради примерно екология, вредни емисии, Евро 6 стандарти и така нататък. И съответно се вижда за кой пазар е конкретния автомобил, какво може да се направи по него, какви са изискванията на този пазар и редица неща, които тук никой не ги зачита и след тази редица неща, това, което се случва е, че хората, освен всичко, те ти дават и примерно и гаранция на това нещо и че то няма ти чупи колата и че то ще работи максимално добре, съответно няма да те притеснява. И обикновено тези неща са с право на връщане. Тоест, ако това нещо ти създава проблем, ти можеш да отидеш винаги там, те ти го демонтират, да не струва нищо за теб и съответно пак ако са причинили нещо на автомобила, т.е. някакви щети, е елементарно просто те да ги отстранят за техна сметка. Или пък вие да си закарате автомобила в доверен сервис, на който разчитате, да отстрани възникналите проблеми и съответно пък те да покрият този ремонт. Това нещо аз лично в България не се сещам за фирма, която да го предлага. Не се сещам за човек с главно Ч, което да каже да, аз го предлагам и това ще стане на това ниво. И тази услуга не се продава само в България. Тази услуга е достатъчно добра, че да се купува от хората, които са на френския, на немския, на италианския пазар, хората, които са извън Европа, хората, които са в Щатите, хората в Канада, дъра. Както когато влезете в сайтовете на големите тунинг фирми, на фирмите, които се занимават с перформанс. Аз лично не съм в дълбочини запознат, но това, което знам, е нещо, което мога да ти кажа и ти казвам. И съответно ти да си направиш извода и след това, ако искаш да експериментираш с този автомобил, с сумата, която си платил за него, която си инвестирал в него и така нататък. Така че VR Performance супер. Най-вероятно този коментар ще представлява някаква реклама, така че екипа тук, да, ние ще го правим. Иване, няма как да правиш каквито и да е реклами на други фирми, компании и така нататък през нашия ефир, така че общо взето не е мястото. Борис, надявам се да съм ти отговорил, да съм ти дал достатъчно стойност с този коментар и разбор на нещата, които знам. Надявам се да вземеш най-правилното решение и да не съсипваш този автомобил. Този автомобил, който аз си спомням преди само няколко години, струваше значително количество пари. И хората си мечтаеха да имат такъв автомобил. Така че, общо взето,
може би не е твоето нещо. Инвестирай, инвестирай тази сума в правилната поддръжка на автомобила. Така. Така. Георги Георгиев. Добър вечер, Крис. Въпросът ми е: в учебника за ходова част на страница 36 е изобразено най-новото поколение. Само да вземем учебника. Да видим. Добре. Да направим белята. Така. Страница 36. Така, страница 36. И там споменаваш, че е препоръчително да използват мазочни материали, за които не сме сигурни дали им е там мястото. Говоря с добавяне на смазочен материал между лагера и шенкела. И съответно, така, причинител на вибрации. Да, въпросът ми е какъв вид смазочен материал се използва, ако въобще се използва някакъв. Отговорът е: не се използва никакъв. Особено при новите, при новите лагери, на колкото по-малко точки се държи въпросния лагер, въпросния елемент към шенкела, толкова е по-голяма вероятността за изменение, изкривяване и така нататък. Мога да споделя една история от едно обучение, с което бяхме с екипа. Едно обучение, в което не мога да си спомня в момента лектора дали беше англичанин или германец. Някой от екипа, ако си спомня, може да напише в коментар. Въпросът е, че човека не беше българин, човека е инженер по ходова част, спирачна система, нещата, които се намират в тази област, в която учебника, и това, което показваше, беше един експеримент, в който той какво направи? Той направи следното упражнение: взе един ето такъв бял лист, най-обикновен бял лист, лист, който всички ние си принтиме някакви неща и така нататък. И това, което той направи, откъсна съвсем малко парченце от този лист и каза: вие тук сте свикнали, бяхме хора от супер много краища на света, и той каза: вие тук сте свикнали най-вероятно да виждате или пък да използвате смазки, които да са между детайлите, и най-вече така наречената медна грес, супер любима грес на супер много хора. Вие сте свикнали да използвате примерно медна грес, която слагате между диска и шенкела, между диска и главината, и съответно между главината и шенкела или пък лагера. Общо взето, това, което се получава обаче, е, че дори не подозирате какъв е крайният ефект от това нещо, защото той не е мигновенен. И всички се споглеждаме из залата, и ние сме примерно хората, които ние сме го видяли това от някъде, дори не си спомням откъде, и седа с колегата до мен, с колегата Петър Баренски, поздрав за него. Седим един до друг и гледам, че нещо му потъват гемиите, и истината е, че той се сеща за конкретен автомобил, който му е минал примерно предния ден през ръцете, все още работи по него в сервиза, и
съответно между диска и главината, той е използвал така наречената медна грес, която до този момент си ни е била. Тук е момента да... Това, което си говорихме в предния епизод с хората, които бяха на линия, че и ние доста често грешим. Супер много хора казват, гледай ги тия, какъв имидж създават, не правят грешки, безгрешни са, или пък идват някакви хора покрай обученията и казват, Крист, вие как работите, всичко толкова добре ви изглежда, така безгрешно стават нещата. Напротив, ние правиме брутално много грешки на ежедневна база, грешки, в които ние просто най-вероятно не сме знаели, че така не се прави. Тези грешки сме ги свели до някакъв супер минимум, но все пак човек се учи докато е жив, така че общо взето постоянно гледаме да апдейтваме, да се учиме, ходиме, не само че правиме събития, ходиме по събития, ходиме по семинари, въркшопи и така нататък, ходиме по различни обучения, от които взимаме нашите частици, които надграждат, и за това е много важно, затова и всеки, който ме пита, кажи ми какво ще има на обучението и така нататък, там ще има неща, които не знаеш до този момент, неща, които ще те правят по-добър, така че общо взето, ако трябва да дойдеш, това е единственото нещо. Помежду другото, ползвам момента линка по-горе, единствения workshop това лято за климатични системи. 13 април, събота се пада. Повечето хора си мислите, аз много работа имам и не знам си какво. Нямате извинение всъщност, затова го правим в събота. Чекнете линка по-горе и просто си заявете място. Имаше преди няколко дни един човек, който ми каза, Крис, продай ми билет. Ами всъщност аз не искам да ти продавам билет. Ти, ако правиш тази инвестиция, ти я правиш за самия себе си. Там се срещаме с супер много нови хора, които искат да дигат своето ниво, хора, които след това оставаме в една затворена група, хора, които след това споделят своя опит, ноу-хау, различни казуси, различни проблеми, не само по темите, които сме говорили, не само по темата, за която си бил на въркшоп. Там имате достъп и до мен. Моя опит, опита на екипа и така нататък. Така че, общо взето, 13 април, Интерекспо център, както винаги, ще сме там. Така че, общо взето, ако все още не си запазил място, ще издам. Има супер малко места. Ограничена е бройката от мястото на залата. Така че, общо взето, ако не си запазил място, чекни линка по-горе и си стопирай мястото сега. Общо взето, това, което говорих, е историята, истинска история, в която бяхме на едно обучение, в което имаше лектор, който е чуждестранно присъствие, човек с супер богат опит, човек, който е инженер. Аз седа с колегата Пепи до мен и виждам, че му потъват гимиите. И това, което се заговарям в последствие с него, е, той казва, аз осъзнавам, още човека не е казал, аз осъзнавам, че реално вчера, преди да тръгнем към обучението, тук съм намазал примерно десятката там, която правя в сервиза с медна грес, почистил съм и главините и съм я намазал с медна грес.
И примерно аз сещам, че реално съм направил също нещо супер много пъти назад. И нали, дайте да видим сега ефекта. И човека това, което прави, е откъсва малко парченце от един бял лист и го слага между диска и главината. След това завърта, като е сложил индикаторен часовник на повърхността на диска. Това, което се получава е, че разликата е брутална. Само с едно малко парченце хартия. Така че, общо взето, не слагайте смазки там, където изрично ремонтните процедури не казват, че трябва да има конкретна смазка. И не се... Другото нещо, което виждам доста често е, че някакви хора казват: е, те ли па ще ми кажат, те ли знаят повече от мене? Истината е, че щом някой инженер някога някъде е сметнал за добре след някакви измервания, че не трябва да се слага грес там, защото тя влияе на еди какво си нещо и прави отклонение, което води им в последствие до, примерно, изкривяване на дисковете и съответно оплакване на клиента, че има криви дискове. Оттам се стига до рекламация, оттам се стига до недоволен клиент, оттам се стига до загуба на конкретния клиент и съответно един горчив опит за теб като човек, който работиш по автомобила, сервиза, в който работиш, или пък сервиза, който е твой, и така нататък. И общо взето това мога да ти кажа. За това не трябва да има смазка там и на места, в които не е упоменато в сервизните ръководства. Другото много важно нещо, което говорихме в последния workshop, е, че не може да се разпръскате в супер много марки, които да поддържате. Защо? Защото една от причините е, че не може да поддържате ръководства за всички марки и модели автомобили. Така че, общо взето, това мога да дам като отговор. Пък ти вече, ако имаш въпроси, ще се радвам да ги зададеш. Аз пък съм на разположение. Така, Георги, ваш клиент Купет от Добрич. Проблем ли е ползването му през годината за около 5000 км? Много рядко се изкарва от гаража. Само при дълги преходи над 200 км. Георги, нямаш проблем. Автомобила, колкото повече го употребяваш, толкова повече ще е здрав. Противно на общото разбиране, че ако го оставим ето тук на тази секция, конкретното нещо, и не го ползваме този... Сещам се за добрия стар пример, в който в повечето къщи, когато погледнеш, хората си ползват добрите стари чини, стари алпаки и така нататък, и този порцеланов сервиз, който им е подарък за сватбата и така нататък, те си го пазят. Така че, общо взето, против на това сващане, колкото повече ползваш това автомобил, толкова по-здрав ще е той. Той не се плаши от километри, той се плаши единствено от седене. Така че, общо взето, това, което мога да ти дам като съвет, е: ползвай го възможно най-често. И ако няма къде, това е много важно нещо, ако няма къде, измисляй си просто дестинации, до които ще разходиш теб, ще разходиш някой любим от
твоето семейство, М ще разходиш и конкретната хубавица. Така че, общо взето, това е съвета. Така. Здравей, Крис! Въпросът ми е относно помпа Дюза тип Bosch след 2006 година, казва Емил. Може ли да се ремонтира така, че пак пълноценно работеща или трябва да се заменя с нова? Емо, никога, абсолютно никога не съм предприемал ремонтиране, аз или екипа, на помпа Дюза. Защо? Каква е причината? По времето, в което поддържахме тези автомобили, почти нямаше стендове за проверка, камо ли ремонт на тези дюзи. И това, което имаше, беше един байван от някъде си, от гара Яна или нещо такова, който ремонтирал такива дюзи, поддържал, в смисъл фани мунишката, ама друг път. Общо взето там не се случваше нищо, някакви хора пращаха дюзи, те се връщаха, качваха се повторно на автомобилите, пък пак не работеха, пък тогава звъняха на Бай Иван казваше, вижте си Егера, примерно, вижте си Неди какво си. Накрая Бай Иван излизаше със становище, тя главата е износена, оттам вече не работят нещата и така нататък. Това, което правихме ние, е смяна на дюзите. Повечето фирми имат така наречената политика за обратно изкупуване, особено на елементи като дюзи, и не си заслужава да минаваш през всичките мъки, да сваляш, да правиш, да се занимаваш с неща, които общо взето не знам за кой са полезни. Спестяват някакви неща, но не знам доколко. Така. Здравей, Крис! Имам Audi RS3. 2018 година, 2,5 TFSI, 400 коня, DACA или ZA, зависи дали на немски или на английски. Двигател, има ли нещо, което трябва да се обръща допълнително внимание и да се набляга на него? И какво мислиш за този двигател? Като цяло, двигателът върви като... Сега ще видя дали мога да ти посна нещо тук. Двигателът като цяло върви на една и съща платформа от доста време насам. Като се изменя само неговата периферия, неговите компоненти, които могат да му дигнат мощността. Съответно, този мотор е основан на една супер стабилна версия, на версията, която е с код CEPA, т.е. CEPA. Общо взето, той се слага в предния RS модел и е доста стабилен. Това, което трябва да се внимава, е, разбира се, да се обслужва редовно, особено ако го караш в България, интервалите, които се препоръчват и така нататък за немския пазар, френския, италианския, не са за България. Така че обслужи си я на време, за да я имаш повече. Друго, което на около 60 000 км задължително се прави чек на карбонов нагар. 60-80 000 км на този мотор. Предните мотори имаха значително по-висок интервал за чек на карбонов нагар, но в тази платформа
този интервал е паднал. Не мога да си обясна за мен причината. Може би точката на употребяване на количеството смес гориво и въздух е различна, така че съответно създава такова нещо. Трябва да се чистят рънове, трябва да се чистят колектори, но това нещо е в бъдещето. Това нещо е четено само в сервизни бюлетини, в препоръки, които идват от завода. Така че, общо взето, за сега конкретно нямам някакви особени забележки, които да ти споделя за този мотор. За мен това е една изключително приятна платформа за създаване на различно удоволствие от обикновената A3. Съответно и S3. Надявам се да съм отговорил на въпросите. Така. Ползвайте, приятели, да задавате вашите въпроси. Аз съм тук за вас, за вас, за вас, за вас, за вашите въпроси. Така че, общо взето, ползвайте ме, тук съм още малко. Така. Добре. Така, Иво Иван казва, би ли коментирал разликите при поддръжката на този автомобил? Ставаше въпрос за един негов коментар преди това, на който отговорих. Става дума за B8 тройка 3.2 FSI. Иска да го сравниме с тройка TDI. Има ли съществена разлика в поддръжката на една такава 10 годишна кола? Истината е, че и двата мотора си имат своите плюсове и своите минуси. Ако при единия мотор едното нещо е здраво, при другия мотор това нещо не е така. Така че по-скоро тук става въпрос за това колко е практичен единия мотор за теб, т.е. ако бензина харчи 20, съвсем си мислям стойностите, ако бензина харчи 20 бензин в града, дизела харчи 12, ти трябва да си прецениш за теб стойността, която ти дава бензиновия мотор, дали е достатъчна, за да изсипваш 20 литра бензин. Ако при единия се тюпат дюзи, трябва да си сметне 6 дюзи, които струват няколко хиляди лева, дали е достатъчно голяма стойността, за да можеш да отделиш няколко хиляди лева и за да караш дизела, който харчи 12 примерно. Верижното задвижване е проблем и на двата мотора, но при единия мотор има примерно вариаторни колела, които и те са по няколко хиляди лева, така че общо взето трябва да си сложиш на кантар кои са плюсовете и кои са минусите. Не е случайност, че хората предпочитат 3 TDI и когато отвориш обявите за продажба, 90% от тях са 3 TDI и само някакъв малък супер малък процент са хората, които продават 3.2 или 3000 кубика и така нататък. Така че, общо взето, това е. Това ти е разликата. Така. Така. Тук видях един въпрос на Пламен Павлов. Ти си тук за нас да задаваме въпроси, а като те питаме за някоя по-стара платформа, казваш, вижте в интернет, там има коментари. Ами, истината е, че старите платформи отговарям достатъчно много на въпросите за тях, но повечето хора ги интересуват по-новите платформи, повечето хора гледат към
бъдещето, а не към миналото. Ако имаш проблем с това нещо и предпочиташ да си в миналото, има достатъчно много материал, за да, за да се ровиш и да си там, да се връщаш постоянно. Тоест, ти целенасочено се връщаш назад. И тук много хора ще кажете: да, не, Крис, ама то не е така, то повечето хора. Аз също карам стар автомобил. Мой автомобил е на около 20 години. Супер! За него аз търся информация в общите мнения. Тези теми са дъвкани, проблемите са му толкова типизирани вече, че почти дори няма нещо, което да е изненадващо в този автомобил и така нататък. Така че това, Пламене, не са интересни теми за хората, които отделят времето си, за да са тук, отделят най-ценния си ресурс, за да си пуснат този лайв, за да гледат, да получат някаква стойност и така нататък. Защото зад този формат стои една огромна статистика. И хората, които обикновено се ангажират с формата, не са хората, които карат като мен и теб 20 кусур годишни автомобили. Така че за това предпочитам да не губя общото време, за да отговарям на въпроси, които така или иначе просто един добър Google ще отговори за няколко милисекунди. Тоест ще върне хиляди резултати за няколко милисекунди. Надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Така. Стефан Костов. Здравей, Крис. Може ли мнение за A6 4F? Тройка TDI, 2010 година, 239 коня. Добри и лоши страни. Благодаря. Здрасти, Стефан. Това, което мога да ти кажа за този мотор, е, че това е малко по-подобреното поколение. Ако е точно 2010 година, има шанс този мотор да е все още с старата помпа, т.е. с чугунения тип помпа за високо налягане. Както знаем, при тези помпи има два варианта. Единият вариант е чугунен, втория вариант е алуминиев. Какъв е плюса на чугуновата помпа и какъв е минуса на алуминиевата помпа? Алуминиевите помпи правят така наречените стружки. Стружки, които пълнят цялата система заедно с дюзите с стружки. От какво се получава масово това нещо в България? Повечето сервизи не са запознати с процедурата по смяна на горивния филтър и по-точно не самата смяна на филтъра, ами това, че трябва освен механична работа и така наречения диагностичен тестер, или на прост език казано диагностика, ВЦДС-а и така нататък, която да помогне за обезодушаване на въпросния филтър, т.е. за обезодушаване на цялата горивна система. Защото нещо, което се получава, е, че конкретният сервиз заменя филтъра, после върти двигателя на сухо, докато той запали, той върти между 30 секунди и минута и половина и съответно помпата пък разчита на тази нафта, която играе нейната смазка, тази нафта, която охлажда помпата, и това, което се получава, когато тя няма, почва да застружава. Застружава и в един момент просто пълни цялата система с
с стружки, стружки, които се набиват в дюзите, стружки, които правят половината горивна система за буклука. Така че общо взето има шанс колата да е с алуминиевата помпа, има шанс нещата да някой да се грижи за нея, дори и тя да е с алуминиевата помпа, така че общо взето това са плюсове и минуси, на които най-много трябва да преснят за този автомобил. Иначе това е по-новия мотора, който е с другите вихрови клапи, който вече е с алуминиевия колектор, съответно са вкарани някакви неща, които са подобрение в годините и иновация. Така че общо взето, ако колата е пазена, пак стигаме до това някой адекватен да я прегледа и да се купи, или пък ако вече е купена, просто до адекватна поддръжка. Надявам се, че съм ти отговорил, Стефане. Така. Така, Антон пита. Здравей, Крис. Имам странен проблем с Golf 4.1.6. 101 коня. Мига лампата за IBS и лампата за ръчната. В движение, после се оправя временно и пак след това. Благодаря. Директно ти дам два ноу-хау, за които се сещам на прима виста. Единия ноу-хау е датчика на IBS-а на предно ляво колело. Имаха доста проблеми. Второто нещо, което ти дам на прима виста, е контролния модул. Имаха изключително голям проблем с една от сериите. Не знам точно коя серия е твоя модул, но чекни тези две неща и съм сигурен на 90%, че ще си решиш проблема. И както Пламен ме пита по-рано, приятели, това нещо, което го казвам, тези два типизирани проблема, те с написването на симптома в Google, Google ще изкара милиони резултати, и вместо аз да го казвам, съответно да удължавам във времето този въпрос и така нататък, вместо да говоря на някой друг, който е супер по актуален за аудиторията, се връщаме някъде. Познайте колко хора от 51 човека в момента карат или пък имат достъп до Golf 4. Сигурен съм, че това са супер малко хора. Така че общо взето това е идеята. Така, Асен пита. Здравей, Крис. Интересуваме цена за смяната на сенители на Golf 5. DSG 7 степена BLS. Така, Асенка, бързам да те върна. 6 степена е кутията при Golf 5. Цената за смяна на сенители можеш да получиш с приложен VIN номер на лично съобщение. Пусни запитване, нашия колега, който отговаря за запитванията, ще върне в възможно най-кратък срок отговор и съответно цени за абсолютно всичко, което те интересува. Така. Владимир, добър вечер. Въпросът ми е, какви са интервалите за обслужване на скоростна кутия DSG 6 степенна Passat B8. Поздрави! Владимир, Влади, това, което мога да ти кажа директно и на всички, които се чуват какъв е интервалът за смяната на масло на DSG кутиите, на всички DSG кутии, на всички без с изключение на 7 степенната кутия с сух съединител, отново казвам, се обслужват на всеки 60 000 км. Без значение в какво купе са монтирани, кое поколение са, коя година са и така нататък, всяка една DSG кутия, не говориме за Estronic, не говориме за PDK и така нататък, се обслужват на всеки 60 000 км.
Така че го имайте предвид. Препоръката, която все повече забелязваме, че супер много колеги, супер много сервизи наблягат на нея, е използването на оригинални консумативи за смяната на и за обслужването на DSG-то. Така че общо взето това мога да ти дам като обратна връзка. Интервала е на всеки 60 000 км за DSG кутиите. 7 степената кутия общо взето и дават между 80 и 110 000 км, зависи в какво купе е сложена. Имаме и в пасатите имаме 60 000 км интервал, но пак казвам, зависи в какво купе е сложена. Така. Стефан Михайлов, поздрави на целия екип на DAS Auto. Поздрави на теб, Стефчо. Радвам се, че те виждам. Така. Така, Александър Ангелов, здравей! Защо спряха да вграждат технологията помпа дюза в дизеловите двигатели и с common rail и с какво може би common rail я превъзхожда? Така, това нещо съм отделил пък страници отново. Като цяло, технологията помпа дюза е една технология, която устаря много отдавна. Така, отделил съм страници в учебника за ремешно и верижно завишване на помпа дюза системите. И общо взето това е система, която е създадена през 1950 година. Система, която е използвана първоначално в камионите, в двигателите, които е трябвало да са надежни, двигателите, които пътуват на дълги разстояния. През 1996 година Volkswagen се оглежда за нещо ново, нещо, което да създаде иновация при автомобилите и съответно взимат от камионите, където вече излиза тази система от употреба почти, взимат така наречената система помпа дюза. Вграждат я в супер ново двигатели, в супер ново вариации, тя е надежна, но до някъде. И когато тя трябва да отговаря вече на високите стандарти евро, тя не се класира, съответно пък е и достатъчно проблемна, тоест потребителите губят своето доверие в нея, губят доверието, с което концерна оперира, разработва и така нататък, съответно с което продава новите модели. Тогава те се оглеждат за нещо, което ще заложат в своята маркетинг концепция и така минават към common rail системите. Така че общо взето това нещо съм го обяснявал много, много, много по-детално в един от предните епизоди. Просто исках на 2-3 да премина пак през него. Така. Алекс пита, здравей Крис, какво трябва да се направи, когато климатичната система е останала продължително време без фреон заради теч? Автомобилът е Volkswagen Polo 6R 1.4. Това, което се случва, когато има теч, е обикновено, че въздуха, който навлиза от околната среда, той съдържа процент влажност. Влажността в климатичната система е онзи елемент, който кара компонентите да корозират отвътре. Защото когато се смесват с различните компоненти, които са хидроабсорбиращи, т.е. фреон, масло,
пак маслата, които се ползват във Volkswagen, са силно влагоабсорбиращи. Тоест, те при контакта с вода изцяло абсорбират водата и почват да я дистрибутират по системата. Това, което съветвам да се направи, е да се чекнат компонентите, компоненти като компресор и така нататък, съответно да се смени задължително филтър дехидратора, да се изсуши системата чрез вакуум. Това нещо ще си говорим на уъркшопа за климатични системи. Ще е супер интересно и тук супер много хора виждам с мнението, ами ние си знаем всичко за климатичните системи. Къв е то уъркшоп, напри някаква тема, която е по-интересна, нещо, което е малко по-хай левел криз, нещо, което... Това е много лигава тема. Дай да видим нещо, да научиме нещо. Климатичните системи са толкова непозната материя, че повечето хора дори не знаят как да работят с нея. Така че, общо взето, не случайно правиме преди сезона този формат, този въркшоп, защото сега има нова вълна от хора, които са си купили климатични машини, хора, които тепърва ще влизат в климатичното обслужване и те предпочитат да заложат на сигурното. Както днес говорихме с един колега, който дойде до нас, колега, който си закупи билет, той казва, аз виждам кое е работещото и предпочитам просто да го взема и да го прилагам при мен, отколкото аз те първа да измислям топлата вода и да питам бай Гошо, бай Стефчо, който има сервиз до мене, ти как ги правиш нещата, и той ми каже, па там го пълним за 10 лева на 100 грама, пълним там фреона, вратките, така и нещата се получават. И поращаш го клиента и той до другото лято, ако не му спре системата, добре. Ако не, пак се връща и там изкарваш едни пари. И къде е стойността в това нещо? Затова хората, които идват на това събитие, те предпочитат да вземат директния ноу-хау. И ако сега тръгват или пък са работили до конкретния момент, просто да надградат и директно да работят по най-правилния начин. Начина, който наистина ще дава една стойност на техните клиенти, стойност, заради която следващия сезон ще се върнат при тях, стойност, заради която клиентите ще искат да си оставят бюджетите, парите в конкретния сервис. Така. Какво се случва в помежирото? Може да го вземеш от линка по-горе. Какво се случва, когато има влага в климатичната система? Обикновено корозират елементите и това, което се случва, е, че системата тръгва и много скоро тя просто дефектира, някои от елементите отказват точно когато не трябва, точно в най-големите жеги. Защо в най-големите жеги? Защото тогава е най-натоварена системата. Така че, общо взето, намери някой, който е адекватен, да погледне какво трябва да се направи, ако трябва промивка, ако трябва изсушаване, да го направи и съответно да можеш да разчиташ на предстоящия охладителен сезон. Така, надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Така. Калоян казва, здравей, Крис! Поздрави, страхотни сте! Благодаря, Кало! Така, имам следния въпрос. Audi B8 143 коня, това е двойка TDI, цага, любимия цага мотор. Колата функционира окей, до момента, в който се включи климатикът. При включен климатик колата се движи около 1 км и двигателя гасне. Веднага, щом се спре АЦ-то, колата пали и върви без проблем.
някакво мнение, датчици за налягане, компресия, компресор на климатик, благодаря предварително. Симптомите все едно е задавена след като спре двигателя. Това, което мога да ти дам веднага като директен ноу-хау е проверете ремъчното задвижване. Доста често това, което забелязваме при този тип компресори и като цяло при това ремъчно задвижване, че от удари, които са притиснали маската към ремъчното задвижване, имаме повреди, които причиняват подобни или същите симптоми. Виж за какво става въпрос, защото на моменти се оказва, че имаме компоненти, които са по-силни от задвижването на коляновия вал, т.е. те го спират. Когато го спре и горивната система продължи да впръсква, нормално е да констатираш след това задавянето, което си констатирал, и съответно пък когато спреш климатика, може би нещо улеква по тези ремъци и спира да го спъва, и е нормално просто пак да запалиш и да си газ. Така че чекнете това нещо, вижте някой, който е адекватен, и чекнете, супер лесно е, супер бързо става. Така, надявам се, че съм бил полезен, Кало. Така, Георгиев казва, благодаря за изчерпателния отговор. Радвам се, Жорко, че съм бил достатъчно изчерпателен за теб. Благодаря сърдечно, че си отделил от своя бюджет. Благодаря, че си дал сумата, която е за конкретния учебник. Съответно, си един от хората, които върви нагоре, един от хората, които променя този бранш. Един от хората, които променя самия себе си. Благодаря и съм винаги на разположение, както аз, така и екипа, за различни въпроси, отговори, помощ и така нататък. Така. Продължаваме. Елиан. Здрасти, Крис. Сиатъл Тея, двойка TDI. DSG 2007 година. Така, само да отворим коментара. Когато превключиш спряло приложение, положение към D или R, се чува стържещ шум. От какво може да е? Чекнете съединителите. Това нещо съм го описал пък ето тук. Наскоро един колега от обучението, от въркшопите, имаше подобен казус с една Шкода. Това, което се случи е, че тя се оказа за съединители. Така че чекни какво се случва. Така, Пламен пита. Ага, Пламен го четахме. Така, Свилен. Здравей, Крис. Въпросът ми е за Passat B7 двойка TDI. Вгражда ли се 6 степено DSG или само 7 степено? Разбира се, че ги има и двата варианта. Така че зависи какво намериш. Наси пита. Привет, Крис. Позна нещо да стърже изведнъж на B7 двойка TDI. 140 кония BOB. Оказа се, че се е щупил за беца на Егер клапата. Изолирали сме го, а колата неопознаваеми по-добре и по-рязко реагира. Всеки ми каза, че няма смисъл да слагам Егер, тъй като иска да намеря нов и да го монтираме. Какво мислиш, дали има практически смисъл да слагам? Колата е перфектна иначе и е на реални 239. Най-вероятно си ме питал в някои от предните епизоди и съм познал за какво става въпрос. Радвам се, че съм те оцелил. Разбира се, че има смисъл да сложиш този компонент, който е повреден от периферията на твоя мотор. Така че общо взето, ако не е трябвало да бъде там, производителя не е
нямало да го слага. Така че представи си, винаги, когато се чудите, приятели, дали нещо трябва да се смени, дали, дали може да не се сменя и така нататък, представете си, че ето това е въпросния EGR. Тук е смукателния колектор, тук пък имаме тръба, която отива до кулера. Махаме EGR-а физически от конфигурацията и остават два празни компонента, които са във въздуха. Единия е смукателния колектор, единия е тръбата, която отива към кулера. Съответно, колата може ли да върви и ще ли е добре без този компонент, който ги обединява, свързва и така нататък. Винаги си представяйте, че когато искате да не ремонтирате нещо, да не го смените и така нататък, колата ви остава без него. Вие го махате физически от нещата. Когато имате тази стратегия, ще видите, че това са неща, които не може просто ги оставите там и да си мислите дали това ще изкара, дали няма да е поредното нещо, което ще ми счупи автомобила. Така че не живейте с тези тежки мисли. Когато има нещо, инвестирате в собствените си придобивки, не в придобивките на съседа, на съседката и така нататък. Така че общо взето това е. Сам казваш, колата е перфектна. Иначе супер много я хвалиш. 239 000 км, обаче аз пък не искам да е толкова перфектна и няма да измена тази EGR клапа. Общо взето двете неща си противоречат. Надявам се, че съм бил полезен. Така, Стоян. Здравей, Крис. А6 2010 година, тройка TFSI. Винаги показвам на дисплея 3-4 градуса повече на температурата, външната. Трябва ли да сменя датчика или нещо друго да се пробвам? Това, което мога да ти дам веднага като съвет е, чекни дали самия датчик си е на мястото, защото доста често този датчик не е на правилното място, съответно е близко до компоненти, които влияят на неговата температура. Така. Петър казва, здрасти машина, как да преценя дали капака на двойка TDI Common Rail и 1.6 Common Rail е за смяна. Това, което можеш да направиш, Пепи, директно е да извадиш штуцера за картерната вентилация и да видиш дали там има прясно масло, т.е. течно масло, което няма работа в въздушните пътища. Във въздушните пътища трябва да има само единствено маслени пари. Така че, общо взето, това е най-бързия и най-сигурен начин за проверка. Ако там има масло, което е течно, т.е. ако демонтираш капака и го излееш в една чаша, то ще напълни количество в тази чаша. Ако има такова нещо, този капак е отдавна за смяна. Този капак е консуматив и се сменя на всеки 80 000 км. Това нещо го говорихме с теб. Пепи е човек, който идва на въркшопите, които организираме. Това нещо го говорихме в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване, така че общо взето радвам се, че задаваш въпроса, така ще сме полезни на повече хора. Така. Димо. Пита, здравей, Крис. Твоето мнение за автомобилните добавки и маслото и за горивната система. Наблюдения, плюсове и минуси. Не съм видял до сега плюсове, Димо, но ако искаш да видиш минусите, това, което трябва да направиш, т.е. всичко, което трябва да направиш, да пуснеш някои от предните епизоди на Питай Крис, може да ги намериш в нашия YouTube канал, DAS Auto Service YouTube. Там са всичките епизоди до първия. Там може да намериш супер нова стойност. Там съм разискал темата от самото начало до нейния край. Така. Алекс казва, благодаря много. Калуян казва, благодаря за отговора, Крис. Супер полезен, поздрави. Радвам се, Кало, че съм бил полезен. Така, Пако казва, здраво, Крис. Audi A6.
3 TDI 2014 година Multitronic на... Така... Човека е македонец, така че... Така, автомобила тресе на... Има различни звукове, които предполагам са от кутията. Това, което мога да дам за този мултитроник е, че в тази година имат проблеми с... има верига в задната част на валовете и има проблем с конкретната верига. Тя почва да се тържи в капак. Мултитроник е супер далечна технология от нас. Така че общо взето не мога да дам много адекватен отговор тук, но пък споделям наблюдения, които съм виждал при колеги, хора, които се консултират за някакви неща с нас. Така. Стоян казва благодаря и отдолу допълва коментара, а може ли да кажа сега къде се намира датчика за температура? Разбира се, датчика за температура винаги се намира в предната част на автомобила, т.е. в предрадиаторното пространство, така да го кажем, и пред пространството, в което е между предната броня и радиатора. Тоест, в това пространство, когато се демонтира предната броня, обикновено той е закачен на гредата, на алуминиевата греда, която е зад бронята. Общо взето, там може да го локализираш. Вижда се къде е неговата стойка или пък като погледнеш през решетката, най-вероятно ще можеш да го видиш. Напреднахме супер много с времето, отидохме над час и половина. Този път имахте супер много въпроси, дадохме пак изключително много стойност на хората. Ще сме супер полезни за хората, които не са могли да видят формата на живо, но пък супер много статистиката показва, че супер много хора гледат формата след това. Тоест хора, които имат някакви ангажименти в 8 часа, не могат да отделят това време и така нататък, но сядат и си изглеждат епизода след това. И съответно това пък, което се случва е, че ние виждаме после статистиката. Този епизод ще стигне след като свърши между 10 и 20 хиляди човека до следващия понеделник, така че благодаря, че заедно правим този формат. Благодаря на всеки един, че се включва активно с въпроси, гледа, взима своята стойност. Подготвите вашите въпроси, нека сме още по-полезни на хората. Нека даваме една стойност, която никой друг в българското пространство не дава. Нека правим един формат, който няма друг човек, който да застане, няма друг екип, който застане и да го прави. Няма екип, който да го е толкова грижа за потребителите, че да отдели между час и два от своето време във всяка една поредна седмица и така нататък. Така че общо взето вие правите формата. Задавайте въпроси, бъдете активни, за да може заедно да дигаме този сектор, за да може заедно да разнищваме въпросите, казусите, проблемите, които срещаме в ВАК автомобилите, за да може това да е един... Ние разполагаме с така наречените knowledge портали, това са порталите на знанието за всяка една марка. Нека това пък за обикновения потребител да е неговия knowledge портал, неговия портал на знание, т.е. когато нещо иска да разбере, да види, да може да има къде да се случи това нещо, да може да е във видео формат, във формат, в който аз лично супер много харесвам. Защо? Защото, примерно, когато пътувам за работа,
намирам си някакви такива формати, които си пускам и съответно, когато аз пътувам за работа, седа по светофари и така нататък, през това цялото време си слушам такива формати, научавам супер полезни неща, неща, които след това използвам, които са ми полезни в работата, в ежедневието, в личния ми живот и така нататък. Така че, общо взето, нека заедно правим този формат. Благодаря, бяхте страхотни и този понеделник. Надявам се с всички да се видим и следващия понеделник. Благодаря за вниманието, интереса, приятели, и до следващия понеделник.